На шумен протест в Брюксел правозащитници призоваха Европейския съюз да използва срещата си с турски външен министър, за да окаже натиск върху Анкара за освобождаване на арестуваните им колеги. Миналата седмица южната ни съседка остави в затвора шестима граждански активисти, които бяха задържани по обвинение, че са подпомагали терористични организации. Сред задържаните са ръководителката на Amnesty International за Турция Идил Есер, както и председателят на местния клон на правозащитната организация Танер Кълъч. Генералният секретар на Amnesty International Салил Шити връчи петиция на върховния представител на Европейския съюз за външната политика и сигурността Федерика Могерини преди срещата и с турския външен министър Мевлют Чавушоглу и с министъра на Европейския съюз Юмер Чепик. Посланието ни към госпожа Могерини е много ясно. Искаме незабавното и безусловно освобождаване на десетимата защитници на човешки права, които са арестувани. Тя потвърди, че ще повдигне въпроса пред турската делегация. Но за нас е ясно и друго, че с задържането на директор и регионален ръководител на Amnesty International, Турция реално показа, че не я интересува особено това какви последствия може да доведе след себе си. Арестите бяха направени в рамките на кампанията на турските власти по адрес на опозицията след миналогодишния неуспешен опит за преврат. Те предизвикаха и разрив в дипломатическите отношения между Германия и Турция, тъй като сред задържаните има и германски граждани.